сега на домакините. Влизане в наказателното поле и стрела на Анатолий Господинов, обаче се намесва. Божидар Пенчев си създаде добра позиция за удар. Пенчев. Настъпи Васил Панайотов при този шпагат. Берой е на 8 място с 13 точки. Всичките тези точки обаче бяха спечени в началото на сезона, тъй като Берой е в серия от 4 поредни загуби. Още един удар обаче към вратата на Еспиноса. Пас към Пенчев, пространство пред Божидар Пенчев. Атаката е дублирана от Каскардо. Отново далечен удар. Фалсово подаване на Фаустас. Успя Джеймс и Тодо отиграе. Хубаво беше на месеца зад гърба на Жорди Говея, на Енцо Еспиноса. Тук претенции за нарушение срещу Антуан Баруан. А Ивелин Занев посочи бялата точка. Поне на пръв поглед. Божидар Пенчев. Гледаме още веднъж. Достатъчно хитро и добро позициониране на Антуан Баруан. Взел позиция между топката и Божидар Пенчев. Оттам насетне. За да спрат или забавят атаката на съперника. Нарушение на Божидар Пенчев. Той изрица топката. Абсолютно задължителен картон. Божидар Пенчев, който получи шанс в ФБ Лига под ръководството на Николай Киров.